Само китайски катинари. Не, какво гледам, това ми е обърнало. Ето. Но той какъв е, гледай. Ма не знам поръчка, искаш го разбием да го ти го подарим. Алекс и Рени. Има ли? Алекс и Рени. Карай, Кристиан, нещо. Не видим. М плюс А. Е плюс И forever. М плюс А. Каза, къде тук? Ски го толкова, бе. Какъв е това? Какво пише тук? Нищо не пише. Само сърце има. Имаше един червен, ето го, те са били. А, те тук идват тук само да гледат. Припадам тук от тази.